Ти верно домиранде, моят приятел по пътищата на България. Сме вече на Перперикон. След малко ще бъдем горе на светилището, градът светилище на древните драки. А всъщност това е горе. Доста хода не имам по жегата, така се случи. Горещ августовски ден, но не може да не дойдеш в Родопите в Кърджали и да не видиш градът светилище на древните траки, македонци, тази се споменават и в различни от античността наличия и самият македонски, Филип Македонски или неговия син идва от тука. Така че след малко ще бъдем на градът светилище Перперикон.